И здравейте хора, аз съм Крис, вие сте с Minecraft и добре дошли отново в канала ни. Днеска ще ви покажа как ще можете да използвате Minecraft Fill командата. Така, първо натискате F3 и Fill командата. После избирате вашите координати, моите са 349, минус 57 и минус 176. После избирате координатите, докъдето искате да го запълните. Примерно аз искам до 360, минус 40 и минус 170. Минус 170. После пишете Minecraft, слагате две точки и аз примерно искам с TNT да го запълня. Натискам това и ето ви вашия гигантски блок от TNT. Ако ви е харесало клипа, моля ви, харесайте видеото и се абонирайте за канала. А от мен, чао!